Снимаш ли? Ето това е нормална франзела. Снима от по-далече. Не му снимай мен. Ето нормална франзела. Уж с твърда коричка, няма да казвам къде е купена. Ето и гледайте какво става. Фаща се хляба, ето сега ще видите фокус. Франзела нормална, ето. Ето фаща се хляба и се почва е така се върви. И франзелата от толкова голяма и изведнъж пуф, фокус. То. Ето и франзелата беше така франзела, ето нормален хляб, изчезна. Та-да, фокус, ето. Мога да я развия. Ето. То клип ще го пратим обратно. Гледай, човек, гледай. Бах ти франзелата. Хоп. Изчезна. Толкова съм силен, че мога да я скъсам даже. Хоп. Ето половин франзела. Човек, това е... Няма такъв фалшив хляб, разбираш ли? Гледай за какво става, просто ти ще го едеш, нали? Гледай, виждаш такъв. Пъф. Пъф.